Здравейте, аз съм Нели, аз съм предното ми видео. Днес искам да ви покажа да ви покажа моите любими книги, които аз много обичам да чета. И те всичките са ми подарени, не съм ги купила аз. Хобито не ми, по принцип, като се преместих тогава в Германия, не беше да чета, но изведнъж започнаха да ми подаряват книги, просто трябваше да ги чета, защото иначе само красят шкафа, така да се каже. И ги прочетох. Сега смятам да ви покажа моите любимите поне книги, които обичам. Добре, значи това е първото Мики Маус, Суперстар. Това е на немски и на английски. Пише Мики Маус, супер звезда. И по принцип комикс. И ми беше подарен от най-добрата ми приятелка Джулия. Тя е на 11. Не, всъщност, аз бях на 11, когато ми го подари. Ми подари тази книга. А сега съм на 13, значи 2 години. И това беше всъщност нейно. Беше на брати. Брати го подарила на нея. И тя ми подари на мен тази книга. Същата книга е пак комикс и lustige Taschenbuch и се казва Das Talermonster. Това означава чакай, че забравих думата. Казва се Златното чудовище. Така се казва. И също е комикс. Следващата книга вече не е книга, тя е приказка. Изшенките ни Geschichte. Госпожата ми по немски имаше го чайн, по нея беше купила чайн за нас всичките. И отидохме до един магазин и всеки получи безплатна книга. Такава. Да, Die Jagd nach dem Leuchtenkristall. Tilo. Die Jagd nach dem Leuchtenkristall. Пише пътешествието до светещите кристали. Съм чела, тя е много интересна и предлагам. Сега мога да ви покажа даже и чудовището как изглежда. Отвратително е. Обаче така. Ето, заповядайте. Така изглежда чудовищата. Ето така. Това се вижда. Да, това е... Така изглежда поне чудовището. Да. Следващата малка книжчица, тънка малка книжчица, беше също подарък от този магазин, поне където купихте тази книга. По-точно където ни подариха. И се казва Селба. Das erste Buch der Träume. Това означава злато. Първата книга на сънищата. Това също има една такава книга. Обаче имаше в малко и... Да. Следващата книга е Lese Löwen, Vampirgeschichten egal Uwe. Ingrid Uwe. 7 teils gruselige, teils spaßige Geschichten zwischen Abenteuer, Dämmerung und Morgengrauen. Значи това е за вампирска там работи, вампирски приказки. И тук имам работи, където съм сложила вътре. Да, вампири, всякакви. Най-хубавата картина, която ми харесва е тази тук. Както виждате. Там е момиченце, пък тук горе вампира и ще спам шохапи. Да. Следващото, боже мой. Добре, значи, прекъсвай се. Това ни го дадоха от училище.
след часа по сексология. Да, в 4-ти клас. И да, значи първата книжка, която е вътре е ABC, с kleine Körper ABC. Тук описват нашето тяло, поне на момичетата и на момичетата и на момчетата. Обаче няма да показвам картинки. И да. Следващото нещо, което има вътре е... Значи, това всичко пада вътре. Значи, това следващото е 9 bis 2 Monate. Das kleine 9 bis 2 Monate, eine Leporello für Kinder. Това е... аз всичко съм учила. Това е за бебето какво прави 9 месеца в стомаха, как изглежда след втория, третия месец, какво става с него след третия, втория месец, така нататък. И тук вече изглежда след раждането, разбира се, някъде около 1 секунда и 2 секунди, нещо такова. Така изглежда. Така изглежда. Бебето. Защо толкова много замазано се вижда, но нищо. И да, тук са малки картинки. Трябва да го бързам. Тук ни дадох едно писмо за родителите ни, да видят какво сме правили. Тук с въпроси трябваше да пишем въпроси за госпожата ни, после да ги задавам и тя да ни отговаря. Написал съм, няма да покажа. Това е още пак нещо като лексикон за тялото на момчетата и момчетата и за, разбира се, знаете какво, за... това беше. Надявам се, че ви е харесало видеото и да, чао, ако ви е харесало, моля ви, не снете харесваме.